Искам да пишете, че аз съм изнал от задната седалка. Разбираш ли? Ето и момчето да пише как стана всичко. Искам да знам всичко. Идвам колата на аварийни, Румен, да ти това е. Еми да, те всичко да се знае. Момичето беше от предната седалка. Искам да пишеш и ти да пишеш, да кажеш Румен знал от задната седалка, а не... Си беше отзад и колата на аварийния. Да, и момичето беше отпред. Но не са изкарали момичето отпред. А защо трябва да ми изкарат мене, ме набутват мен? Вас защо ще каже съдията? Еми съдията е важно, може за они път си правят, що искат они. Не, брат, сега аз те познавам, а сега значи, че ти не ме мразиш, разбираш ли, брат? Аз те мразя. Аз казвам, че ти не ме мразиш, има такова... Ти слушаш какво говоря с на тебе? Аз не те разбрах, ти ме Казах, мразиш. некой ме мрази от вас. Аз не те мразя ни най-малко. Така, защо не ми давате он за да пише, он да пише, искам да пише и той? Добре, слушаме сега внимателно. Слушаме внимателно, няма нужда да правим сега. Добре. Слушаме сега внимателно. Слушам. Така, момчето идва както аз идвам. Аз това, което съм го видял... Ти къде ме видя? Чакай сега. Аз утрешния ден, когато стигаме до съд, аз ще кажа, момчето, като дойде, излезна от задната седалка. Това е истината. Момчето, като дойде, там ли седеше? Нали, Да. той не е бил с теб. Да. Колегите са свидетели. Ти къде си бил? Господицата, тя каквото да е А такова. колегите, защо не казват, че са искали не от шофьорското место? Ама те ще го напишат това и ако отидем надолу, ще го кажат, че като са спрели колата, тя е била. Няма да каже, че си бил зад волана. Това, което си е. Но те ще кажат това, което са видели. Ама не са видели, че видят. Като аз съм бил задната седалка, какво ще видят? Ама що са видели, е? Они, че ме... Вижте, това са рацизъм. Аз ще ти кажа, рацизъм е, брат. Ще ти го кажа, рацизъм е това. Това е рацизъм. Ето аз ти казвам, че е рацизъм. Вие, че ме мразите, това не значи аз нещо ви правя. Нито ви бъркам в манджата, нито в яденето, никъде ви бъркам на вас. Никога не съм пил никакво происшествие. Моята книжка е седа за контролни точки. Не съм аз, не че нямам, имам книжка. Ето казвам ти го. А не кой... Те мразя мина малко, да знаеш. Ама, а що ми ще ви правят? Какво правят они? Какво правят они? Ама защо? Защо? Оти съм ми бракнал от техната манджа? Бракнал съм, изкрал съм и 100 евро ли съм вземал? На никой лошо не съм напил, това е, че само хората знам, що се бъркат от моите манджи. На никой лошо не съм напил. И момичето го изказват отпред, ама ти, Румене, колата се клатише така, качи ли беше вътре мечка. Те баси майка. Виж, сега ти да се местиш, твоето ти си по-тежък, висок, може да се мести така. Ама аз съм 70 кила, не може да се мести. Румене, няма що да си говорим глупости. Значи аз към тебе и видео изобщо нямаше да се занимавам и да караме. Какво да видя, кажеш, брат? Кое? Това, че ме набутвате, това е друг въпрос. Че съм циганин, сега да го набутаме. Тия номера на мен не ми ги правите. Всичко ще се преведе, ще се разбере какво, що става и кой мрази и кой прави нарочни нещата. Ще се каже пред съда, че има хора, които ме мразят и че искат ме набутат. На какво основание не мога да те мразя теб при положение, че ти виждам за втори път? Така, ти ме виждаш, но аз карам и колата. Ти караш и колата, да? Ти къде ти ме, че аз съм кръг колата?